Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата и в днешния клип искам да ви кажа, че има раздаване и това раздаване се случва благодарение на моите партньори от eneba.com. Долу под клипа в описанието ще има линкове за техния сайт и също така специален линк, който ще е първи долу под клипа в описанието, от който ще може да се запишете за самото раздаване. Раздаването ще има 3 карти по 5 евро, които са gift картове и с тях може да си вземете някакви игри от техния сайт, т.е. да си купувате. Отново казвам, 3 от вас имат шанс да спечелят по 5 евро gift картове. Нека да влезем на сайта им да ви покажа все пак какви игри има сега в момента, защото днес сме петък, а за хората, които не знаят и са нови, всеки петък има намаление в сайта им и някои от част от игрите са намалени доста. И сега само да сменим сцената, разбира се. Ето вече сме в техния сайт и виждате тук началната страница. Виждам, че има някоя игра NBA, World of Warcraft има също така. Виждате, тук са някакви килове, не ги разбирам много, за което се извинявам. GTA 5, Rockstar Social Club K 1175. Ако искате да видите промоциите, цъкате ей тук Back to Games, виждате 79%, има някои игри, които са намалени. 3 дена е промоцията, отново казвам, това се случва всеки петък, всеки петък има промоции и някои от част от игрите са намалени доста. Виждате тук, виждате, отново има GTA 5 Premium Online Edition Rockstar Social Club за 12.15. No Man's Sky, Human Fall Flat, NBA отново виждаме, тук Metro Exodus за хората от някои от вас, които го играят случайно. Друга интересна игра, Ark Survival, отново тук виждате World of Warcraft, Overwatch също така виждам, тук има Diablo 3, Dead by Daylight, Street Fighter и така. Тук виждам, че има за Fortnite някакъв Wonder Skin, който е DLC, Epic Games Key, за 64 евро, който е доста скъпо, не е никак ефтин даже. И така, общо взето, това са игрите, които са намалени в момента. Иначе си има доста игри, ако ви трябва някаква друга игра, просто може да си потърсите. Отново казвам, има раздаване за хората, които все още не са разбрали. Долу под клипа в описанието ще има линк, на който ще може да се запишете. Цъкате на линка и оттам почвате да се абонирате за мен, за канала ми, да ви дава 10 точки. Абонирате за... т.е. следвате Enable в Instagram, в Facebook и там ще ги видите като цяло, няма начин да ги сбъркате. Даже аз ще ви покажа сега. Ето тук примерно, това ми е последният клип, който беше нов скин, нов късмет на Fortnite. За хората, които са разбрали случайно, виждате, даже ще имаше линк. Ето Win 5 евро gift card. Цъкате на линка. Ето виждате, още никой не се записал или аз не съм влезал, не знам. Явно не ми го показва, не мога да разбера. И виждате, има 9 начина за да влезете в това раздаване, да посетите eneba.com. Ето виждате, 10 точки ви дава нещо такова, или да посетите мен в YouTube, в Instagram eneba, мен в Instagram, за хората, които не знаят, аз имам Instagram, ето това е. Да ги последвате в Twitter, да последвате мен в Facebook, и т.е. и тях да посетите, това не знам какво е, или пък да влезете в Дискорда им. Това ви дава само точки и така имате по-голям шанс да спечелите 5 евро. Отново казвам, 3 от вас имат шанс да спечелят по 5 евро gift card и с тях може да си купите някоя игра от сайта им. Надявам се да сте ме разбрали. Другото нещо, което забравих да кажа, е, че аз няма да изтегля победителя. Те ще го изтеглят и ще ми кажат кои са спечели и така и аз ще го съобща в някой от клипа или си те ще го съобщат, не знам. Със сигурност ще разберете. И те така. Чао, чао!